Близо 200 души излязоха на протест срещу проучванията за добив на шистов газ на територията на България. Те за пореден път заявиха, че инициативата им не е политическа, затова продължават с акциите си и след изборите за местна власт и за президент. Протестиращите настояват управляващите да приемат да бъде наложен мораториум върху проучванията и добива на шистов газ, докато не се докаже, че практиката не крие рискове за природата на страната, както и да не крият истината за опасностите, които заплашват хората в засегнатите райони. Това е технология, която е много опасна, с много големи рискове. И последиците, които ще бъдат в бъдеще, говоря за след 5-10 години, ще доведат до отравяне на почва, на вода, на въздух. Тая фирма Chevron отива в отделни нации, унищожава ресурсите им екологични и по един и по друг начин взима печалбата за себе си и напуска. А ужасът екологичен, който остава след нея, остава за народа, който е бил експлоатиран. В случая това се е случило в Еквадор, това се е случило и в Бразилия. Хората са разгневени, че още през юни правителството на ГЕРБ, без да проучи въпроса и без да се допита до общественото мнение по този засягащ милиони българи въпрос, набързо е разписало разрешение за Шеврон за проучване и добив на шистов газ. Решението, с което се позволява на чуждата компания да надупчи с сонди пръскащи отровни химикали близо 4400 квадратни километра от плодородна Добруджа, е публикувано в брой 47 на Държавен вестник от 21 юни 2011 година. С това искам да покажа, че антибългарското правителство лъжи, че нямало решение за проучване и добив на нефт и природен газ. Има такова решение, ето го. Особено възмущение в протестиращите предизвиква точка 8 на решението, чрез която управляващите от ГЕРБ допускат предварителното му изпълнение с мотив, че отлагането би довело до блокирането на проучванията и добива на газ, което е в разрез с националните приоритети, както е посочено в документа. Очевидно правителството смята, че селското стопанство и туризма, които изхранват десетки хиляди българи, не са национални приоритети, за разлика от интересите на чужда компания, натрупала огромни печалби, след като е натровила почвата на няколко държави.